знаете ли какво означават инициалите CR-V в означението на модела на Honda? В превод от японски, така казва самия производител, означава удобен автомобил за ежедневна употреба. Може би звучи тривиално, може би звучи логично или пък малко скучно, няма значение. Важното е, че CR-V, откакто съществува модел от 1995 година насам, е абсолютно верен на своето моделно име, защото колите са практични, живее се лесно с тях, имат славата да бъдат надежни, държат цена на вторичния пазар и вече се продават в тяхното 6-то поколение. Често изреждам всичките поколения, даже понякога и с фейслифтовете, но в случай няма да го направя, за да не ви губя времето, а по-скоро ще ви насоча вниманието именно към най-новата 6-та генерация, тази, която е на пазара от май 2023 година с дебют в Германия, става въпрос за Европа, а в Щатите малко по-рано. Интересна особеност на това видео, за разлика от повечето ни, даже почти всички останали, почти всички, в които вземаме автомобил от официален представител, вносител на марката в България, този път ще ви представим базовото изпълнение на автомобил. Обичайно дилърите ни дават топ спецификациите, като дори понякога има и добавени опции с цел да се покаже цялото разнообразие, което е способно да предложи конкретен модел. Тук обаче не е така по няколко причини, поне според мен, и една от тях, която мисля, че е най-важната, е, че с този автомобил Honda иска да ни покажат всъщност колко добре е оборудван още от самата база. Въпросните нива са Executive, Advanced и Advanced Tech, като тук, както и споменах, имаме Executive, което идва с супер много стандартни неща, които ще изброя сега. Още с базата получавате LED фарове, които от едно ниво нагоре стават и с автоматично превключване на къси и дълги. Паркинг сензори отзад и отпред, като от Advanced нагоре имате дори и отстрани на автомобила за допълнителните системи за сигурност. Адаптивен круиз контрол, чийто сензор живее зад предното лого. Камера, която разпознава пътните знаци и може да съобрази скоростта на автомобила с тях. Система за отключване и заключване без ключ. Затъмнени задни стъкла и дори панорамен отваряем покрив. Това обаче са само малка част от серийните елементи, компоненти, системи и оборудване на базовото ниво Executive. Ще продължа в малко по-класически начин с тях. Отделно имате и камера за заден ход. Освен нея получавате и една допълнителна в страничното огледало, която е за система, която ще ви демонстрирам малко по-късно как работи и защо е там. А от второто ниво нагоре получавате пълната система от камери 360 градуса. Но също така, още с първичното ниво на оборудване имате автоматично отваряне на задната врата, което знаете, че при доста автомобили се доплаща и дори при топ нивата може да се доплаща. Говоря за автомобили от класът на CR-V, разбира се, не за Rolls-Royce Cullinan и подобен калибър коли. Може с подритване да се отвори и също нещо, което е показателно за мисълта на Honda и за това как инженерите остават вярни на себе си и на марката, правейки нещата да се използват лесно. Два бутона имате на вратата. Този е за затваряне, като на него пише Hold to Select the Height. Тоест, ако имате гараж или пространство, в което не искате да се отваря на пълен капацитет, петата всъщност врата, може да запаметите позицията и в по-ниска степен, например насам, просто задържате, изчаквате да изпилка два пъти и това е максимум на отваряне.
Има и при други автомобили подобно нещо, но се прави често от дисплея, трябва да робите, да го намерите къде и така нататък. И също още едно копче, което е просто като го натиснете, задавате на вратата команда, ако се отдалечите автомобила, тя да си се затвори, за да не се занимавате въобще с копчета или копчето на ключа. Даже стана от първия път. По отношение на визията на колата, всички нива са сходни, като единствено топ изпълнението. Advanced Tech има някои разлики в вложките в предната броня, в някои цветови елементи, в оформлението на някои части на задницата, включително и спойлера, но генерално за дизайна изразявам моето мнение. Това е, че колата според мен изглежда много по-зряла от предходния модел. Тогава Honda бяха залитнали в малко по-обла посока, този е по-насечено изпълнен и ми създава ако искате, не го приемайте или може да се смеете, по-мъжка визия има, по-зрял дизайн и то дизайн, който ми се струва, че ще остарее добре във времето. Преди много години японските автомобили имаха този проблем. Става въпрос за 90-те години, началото, някои от тях, не всички, че не остаряваха добре като визия, но тук смятам, че са се справили супер, като има някои заемки или по-скоро може да намерите елементи от други марки, ако имате малко повече въображение. Някои определят задните стопове с наподобяващи тези на Volvo. Има нещо, но пък си има и чисто Honda завъртане на дизайна. Тук пък тези врътки може да се асоциират с някои модели на Mazda, но в общи линии, както ви казах, според мен изглежда много добре и доста сполучлив и лично на мен ми допада. Това, което не ми допада във визията е, че ауспусите са истински или по-скоро на 50%, защото само този накрайник е истински, а от другата страна е сложена за декорация, за баланс. Понеже хората по някакъв път казват, че е хубаво да си говориш с хората зад камерата и аз реших да се включа. Супер, чудесно, спасе. И да кажа, че съм съгласен с тебе по отношение на дизайна. На дизайна, да, наистина по-мъжки ще отстои повече. Нали, аз не съм специалист като тебе, но смятам, че Honda са улучили десетката. Томата не знам какво мисли. Добре, Томата го отрязваме. Добре. Томата в момента мисли за фокуса. Традиционно нов модел има увеличение на размерите и на екстериора. 4706 мм дължина, които са 80 повече от преди, 2701 мм междуосие, като има увеличение и в широчината на автомобила. 1942 мм, нарастване с 10 мм или по-обяснимо с 1 см. А височината зависи от типа задвижване. Задвижвания, които ще ви кажа малко по-късно. 1673 мм е за плъгин версията, който е само на предно предаване. 1 мм е за обикновеният хибрид, а хибрид с all-wheel drive или с 4x4 е 1684 мм. Съответно има разлики в клиренса, отстоянието от земята от 153 мм, като в най-високото изпълнение е 184 мм, когато имате двойно задвижване. Без значение от изпълнението, джантите са едни и същи по отношение на диаметъра. 18 за всички, като единствено разлика е в дизайна. Мен лично тези ми харесват, като в случая виждате базовите в черно и контрастират много приятно с бялата перла, която се доплаща около 1500 лева или по-точно 1590. И като стана въпрос за цветовете, палитрата не е много голяма, но има готини попадения. Единственият, който не се доплаща е обикновеният бял. Имате син металик, който е с 100 лева по-евтин от конкретното изпълнение, а най-скъпият е червената перла, който е около 1990. Advanced Tech топ нивото може да го познаете по огледалата, защото там те са в черно. Шеста генерация CR-V в Европа идва само в два варианта и двата са хибридни. Единият е означен като e-HEV, а другият като e-PHEV, казано на българска транскрипция, или PHEV, което означава Plug-in Hybrid Vehicle. Тук имаме хибрида, като любопитното всъщност е, че и двете версии разчитат на почти еднакво задвижване, което до сега аз лично не съм го срещал при друг производител. Имате 2-литров атмосферен двигател, работещ по цикъла на Аткинсън, което означава, че не е толкова мощен, но за сметка на това е супер ефективен. Този специално е един от най-ефективните двигатели, които са произвеждали Honda.
Honda. Имате 144 конски сили и 189 Нм. Отделно от това имате електромотор тягов, който отговаря за задвижването с 184 конски сили и 325 Нм. Освен това имате още един по-малък електромотор, който е като спомагателен, по-скоро стартер генератор, и особеността тук е, че той е свързан заедно с двигателя с вътрешно горене и с тяговия двигател. Т.е. те са в една линия, става просто по-мощния и по-слаби електромотор. И също има група от съединители, което означава, че при по-сериозно натоварване, при магистрално каране с по-висока скорост, задвижването може да се случва и от двигателя с вътрешно горене, защото неговата основна роля е да бъде генератор. Тоест тези 4 цилиндра тук, слава богу не ги виждате самите цилиндри, се използват по-скоро за да генерират ток и когато се налага се зацепват, за да може да движат и предните колела, разбира се, с двата споменати електромотора. Батерията е малка, 1 кВт или по-скоро 1,08, като плъгин хибридната версия е с същата схема, като разликата основната е в батерията, защото там имате 17,7 кВт, значително по-голяма е, като любопитно е, че позицията е различна. Традиционно плъгин хибридите са с батерия под багажника. Тук при тази версия, при нормалния хибрид, батерията е там и заради това багажният обем на обикновения хибрид е малко по-малък от този на плъгин хибрида, където литиево-ионната батерия седи по-скоро под пасажирската клетка, долу в пода, в средата на автомобила. Плъгин хибрида е със същите показатели като мощност, като разликата единствено е в това, че с него логично може да изминете доста повече разстояние на ток. Около 78-82 км пише в различните литератури, така бих казал. Зареждането не е от най-бързите. Honda са предпочели да не слагат DC конвертор, защото смятат, че това ще вреди на батерията или на нейната дълготрайност. Знаете, Honda разчитат на здравината на автомобилите, на тяхната издръжливост във времето. Имате 6,8 кВт бордово зарядно, с които за 2 часа и половина я пълните от 0 до 100%, а ако зареждате в обикновен контакт, са ви необходими 7 часа и 40 минути. Освен това, Honda имат и приложение, което не съм изтеглял на телефона. С него може да контролирате различни неща по автомобила, може да пускате климатика, например, за да ви се охлади или загрее колата при да се качите, и също така загрява батерията предварително, за да може тя да е с максимална производителност, т.е. да изкарате възможно най-голям пробег. Визуално плъгин хибрида, освен по значението отзад, може да го познаете по капачката за зареждане, която се намира на предният ляв калник. CR-V6 може да се похвали и с доста практичен багажник, по-голям от на предходната генерация. Този автомобил в случая е eHev на предно предаване, т.е. най-достъпната, но за цените малко по-късно. Това означава, че имате минимум 597 литра зад задната врата, с 10 са по-малко, ако имате all-wheel drive, а при плъгин хибрида, както ви споменах, е най-големият вариант 617 литра. Разбира се, ако бутнете задните седалки, което става в съотношение 60/40, CR-V не може да се поръча, както някои други модели или модели, които идват серийно на други марки, с тройно разделена задна седалка, макар че не съм сигурен това колко често бихте го използвали, но си заслужава да се отбележи. Получавате от около 1600 до над 1700-1720 и нещо при плъгин хибрида. Това, което не ми допада при багажника, е, че нямате лошчета, с които да бутате седалките, а трябва да дойдете отстрани и да го направите от тази позиция. Като обаче с тези лошчета, освен да бутате седалките, има нещо, което се среща доста по-рядко, а именно нагласяте си ъгъла на облегалката, при това в много различни степени, от такава, която не знам защо бихте използвали. Имате още няколко до леко легнало положение, което прави колата доста по-практична. Това се случва отделно, както виждате, 60/40 и също 60/40 абсолютно серийно. Може да местите също по дължина задната седалка 190 мм или 19 см, а 16 мм повече увеличението на пространството за краката спрямо предходния модел. В случая тази седалка обаче не е нагласена по моя начин на шофиране, а изтегляне доста по-назад, защото се наложи да се качи и да изляза през панорамния покрив, както видяхте. Ако я наглася по моя начин на шофиране, което става между другото електрически,
още при базовото ниво на оборудване, като седна отпред ще ви спомена още някои работи, които са характерни за Executive, за да придобиете впечатление всъщност колко богато е оборудвана в колата. Реално ето това е позицията, повече от 5 пръста, мога да си сложа ходилата и в тази част, което е супер. По отношение на пространството за главата, 1,80 м, колко бях висок Спас? Вече забравих. Ти се обърка. Не, 8 и 3. Защото не гледаш към мен и вече аз няма да ти говоря. Няма да. Добре, Спас няма да ми говори, ще си говоря само с Томата, който пък не иска да говори. 3 пръста за главата. Имате леко така скосяване в тази част, тъй като тук се намира штората за панорамния покрив, който, както ви споменах, също е сериен. Не се сещам за никой друг сериен автомобил от подобен клас, който да идва стандартно, по-скоро с панорамен покрив, което е готино. Стандартно получавате също и въздуховоди в задната част, нямате тризонален климатик, 2 USB порта, 2 джобчета, не едно, както в някои модели на Toyota Spас и почти никаква гърбица в пода, което улеснява преминаването в средата. Е интересно, тъй като 4x4 версията би следвало да е с кардан, тя не е с електрическо 4x4, тоест, въпреки наличието на механична връзка с задния мост и диференциал, това не се е отразило на вътрешното пространство, което със сигурност е плюс. Друг плюс е и, че се усеща простор в автомобила, защото прозорците са относително големи като площ и относително голямо, даже не относително, ами наистина голямо е голям ъгълът, на който се отварят задните врати. Вижте, на практика под 90 градуса, което улеснява качването в автомобила и, например, инсталирането на детски столчета, каквито може да сложите заради ISOFIX монтажните точки с пластмасови капачета. Оформлението на кокпита до някъде напомня това на Civic и от него са взети някои елементи, които също ми харесват, като например ето тази мрежа в стил пчелна пита и въздуховодите, които се командват абсолютно естествено, механично, ръчно, за разлика от някои нови модели на някои по-скъпи автомобили и някои марки, които решават, че е страхотна идея да сложат софтуер, който да се намира от меню в подменюто, чрез което да си определяте на къде да ви духа въздуха. Това решение е много готино и седи доста изчистено. При топ нивото изглежда по малко по-различен начин. Honda също заслужават аплодисменти за това, че продължават да произвеждат бутони, физически врътки за климатичната инсталация. Освен, че изглеждат приятно, са и готини на пипане. Качествени са като ги въртите и с тях абсолютно без да се замисляте, дори в движение, дори евентуално без да поглеждате, може да си настроите температурата на климатичната инсталация, което, както и казах, много ми допада. Богатото серийно оборудване при базата продължава с още неща, като например подгрев на предните седалки, също с физически бутони, подгрев на волана, също с бутон, който е разположен къде? На волана, което също има логика. Отново поздрави на Honda за това решение. От следващото ниво нагоре вече получавате вентилация на предните седалки и също подгрев и на задните. По отношение на дигитализацията на кокпита, защото неминуемо има и такава, Honda са умерени, но и това е нещо, което ми харесва. 10,2 инчов панел зад волана с визия, която не може да променяте особено, но пък графиките са четливи, семпли, което означава, че не ви създават проблеми при шофиране, което според мен е основната идея на този тип панели. Там естествено виждате класическите показания за скорост, оборот и така нататък, също и показанията на батерията, която сега в момента е почти на 0 и също от левият кръг, лявата окръжност, може да сменяте визията, например Bluetooth и Apple CarPlay и Android Auto са стандартни, като тук отбелязвам един от минусите, че CarPlay е безжичен. Това е плюса. Минуса е, че ако имате Android телефон, задължително трябва да използвате кабел и един от портовете. Стандартно имате C и USB-A, както и този стар 12 волтов стандарт, който явно все още се използва от някои хора. Средният дисплей, инфотеймент системата,
9-инчов, който бих казал, че е освежаващо малък. Странно звучи, но в днешно време, знаете, особено, например, Volkswagen имат 10 и нещо, 12-инчови, вече забравих, които доминират таблото, а тук някакси то е, въпреки че е на нивото на очите, което е плюс, остава дискретен, има малко олдскул нюанс, не е от най-бързите, но пък работи и също така най-често аз лично бих си използвал CarPlay в моя случай. Тук мога да си оставя телефона да се зарежда на площадката, която също между другото идва от базата, което ми харесва и също ми харесва, доста пъти казвам харесва, но това е самата истина, че имате бутонче on-off за включване и изключване на площадката за зареждане, т.е. не е нужно да търсите от менюто, ако не искате си зареждате телефона. Може би ще да е добре Honda да сложат някакви ограничители, по-сериозни, за да не се мести самият смартфон, но това не е такава забележка. Обратно към дисплеят. Безжично е свързан в случая и имате физически бутони за Back и Home, което е супер и когато отидете в домашното меню на Honda, т.е. без CarPlay, имате и шорткът бутони отдолу, които може да си ги конфигурирате, за да ви са на удобно място най-бързите функции на автомобила. За трип компютър и разхода на гориво ще ви кажа когато подтегля и също физическа врътка за стереото. В общи линии в Honda CR-V в частност всичко е там, където очаквате да бъде. Физически бутони на волана, за разлика от някои модели на Volkswagen и както ви споменах, електрически предни седалки, т.е. тази на шофьора, още от стартовото ниво на изпълнение, което също не се среща толкова често в класа, а от едно нагоре ниво, от Advanced получавате и памет, както и подгрева и на задните седалки, който вече ви споменах. Тапицерия, комбинация от естествена кожа и изкуствена кожа. Воланът също е кожен, като това нещо, което не ми допада особено или може би изисква свикване, е контролът на скоростната кутия. Такава ефективно, реално физически няма, макар че кръста на eCVT няма механизъм, за него ще ви кажа как работи, когато потегля. От Honda са решили да направят всеки бутон различен, може би с цел да запомните кой за какво и без да ги гледате, което със сигурност няма да ги гледате, когато свикнете с автомобила, но аз лично, докато свикна, ми беше трудно да задействам D и B, защото това е бутонът, с който потегляте напред. Този, който по-интуитивно ви идва да го дръпнете назад, за да потеглите, всъщност е за задната скорост. Това нещо вероятно се свиква. Ако е ваше, в Щатите може да видите конзола, която изглежда по различен начин, с такъв физически лост, но това е само за техния пазар, може би за някои други, защото там, както ви споменах, всъщност не съм ви споменал за две задвижвания, които ги няма в Европа, просто от любопитство, 1.5 турбо бензин, имате 193 коня там с класическа скоростна кутия и още една любопитна версия само за Калифорния. Honda направиха плагин хибридна версия, базирана на нормалния плагин, само че с водород. Имате два резервуара за водород вместо бензиновия двигател, т.е. плагин хибрид, който се води FCL, т.е. Fuel Cell Hybrid Vehicle, но той е лимитиран и не може да се купи, само се отдава като лизинг под найем в общи линии, но няма значение, това нас не ни касае, защото се намираме в Европа. Самите седалки са супер удобни, имате и много добър подлакътник, голям още от базата, с пространство вътре, една ваничка, която може да си я местите напред-назад. Две поставки за чаши и тук имате средно голяма жабка или по-скоро малка. Друго нещо, което ми допада, макар и самото оформление на конзолата да не е мой стил, Honda са разкарали пиано лак, който слагаха в доста модели. Има го и тук, но на места, които не докосвате. Ето в тази част, а тук, където докосвате често, е с матова пластмаса. Чух някои колеги да казват, че им изглежда по-евтино, но всъщност е супер решение за пространство, което редовно докосвате с пръсти, което, както ви споменах, е плюс. Друго нещо, имате кълъвче за очила. Отбелязвам го по две причини. Едното е, че е удобно и второ, защото Спас тук не го вижда, защото сме в базовото ниво. От следващото нагоре той има двойна функция. Освен, че се отваря до тази степен, тук има огледало, както в твоя Land Cruiser. Нещо, което ти не знаеш за твоя Land Cruiser, нали така? Да, т.е. знаех, че има огледало, но не знаех, че отзад има второ кълъвче за очила. Това нещо... Като гледах на Филип ревюто. На Филип, поздрави между другото. На Филип. Разбрах след 5 години карам, че имам второ отдолу, още едно долапче. Тук е по-скромният вариант заради базовото ниво на оборудване. Панорамният покрив ви го показах.
нищо особено в тази част. И последно искам да завърша с интериора, с качеството на материалите, което е значително подобрено спрямо предходната генерация, което не означава, че е перфектно. Тук горе имате меки материали, качествени, тук също на кората на вратата и на задната също, което понякога знаете, производителите слагат отзад същият стил и текстура, но твърд материал, за да спестят. Тук не е така и също в тези места, които контактувате с колата, са меки повърхностите, което ми харесват. От тук надолу обаче започва твърдата пластмаса, особено в тази част, но така или иначе предполагам, че като е ваш автомобила, не е много често да се возите и просто да драскате по този начин, както аз между другото правих от време на време в такси автомобилите Спас. Особено по-новите, исках да разбера кой материал какъв е. Така че да, генерално доста добре оформен с по-класически фокус салон, който е функционален и мястото на седене е точно там, където трябва. Точно зад волана, като позицията е изразена и по-високо, т.е. на хората, които харесват такъв тип автомобили SUV-та, ще се почувстват у дома си. Как обаче се усеща на пътя, колко е динамичен, колко е икономичен, как работи окачването, тих ли е и още много неща ще ви споделя сега. Нетрадиционно започвам разговора зад волана в движение с цените. Обикновено ги казвам накрая, освен когато не ги кажа в началото на видеото. Една от критиките, които отнася, една от малкото критики всъщност CR-V, новият модел, 6-та генерация, е цената, защото е осезаемо по-скъпа от предходната генерация. Започва от 97 990 лева. Базовото ниво, колата, която виждате в момента, това е за екзекютив ниво старта в изпълнение хибрид, не плагин хибрида, на предно предаване. И тук е важно също да уточня кои с какво предаване се окомплектоват. Единствено и хайбрид, нормалният самозарядния хибрид, който не е правилно да се нарича така, защото не е перпетуум мобиле, може да се вземе само на предно или в All-Wheel Drive версия, като All-Wheel Drive версията се доплаща 6000 лева отгоре на тази стартова, която ви казах, от 97 990. Оттам отивате едно ниво нагоре, Advanced, и доплащането е 9000 допълнително. Отивате на 112 990, а топ спецификацията Advanced Tech е 119 990, докато плагин хибрида се предлага в една Limited версия. Limited, защото в момента има нещо като намаление за него на около 104-105 хиляди, което си е окей, макар че в смисъл добре, защото по принцип плагина би следвало да е по-скъп заради по-голямата батерия, но е важно уточнение също, че това са цени към момента на заснемане на видео. Цените се променят във времето и също така много често тези цени, които ги виждате в ценовите листи, не са същите, каквито ако отидете в шоурума и попитате, защото може да ви направят намаление. И също така, ако следите сайта в случая на Honda България, може да видите налични автомобили, които са по-достъпни от тези цени, които ви казвам в момента. Относно тези пера зад волана, те не са за смяна на предавки, такива няма. Те са за избор на рекуперация, което ми харесва. Ето в момента съм на минимална, колата си се стрелка надолу по инерция и набира. В момента, в който ударя минус, 1, 2, 3 степени и започва да спира, без да натискам спирачката, т.е. рекуперира повече енергия. Това нещо също може да го избирате от D и B бутона. На D си се плъзга колата без да връща енергия или поне не връща, докато не натиснете спирачката, защото тогава минава не само в механично спиране и рекуперация, както повечето хибриди, плагин хибриди, а на B вече излизате в този режим брейк и вече играят тези планки зад волана. Казах ви, че няма скоростна кутия, защото това не е CVT в смисъла на механизъм с постоянно променливо предавателно отношение. Предавателното отношение се променя постоянно, но това се случва и чрез тези два електромотора, особено тяговия, който е свързан към двигателя и, както ти казах, двигателя с вътрешно горене играе най-вече роля на източник на електроенергия за основния
електромотор, който е с постоянни магнити. Това е важно да се каже. И също нещо, което е готино, мисля, че надявам се, когато изляза на прав участък, да мога да ви го демонстрирам. Както беше и при Civic, въпросният механизъм, или по-скоро алгоритмите за смяна на предавки, симулират истинска скорост на кутия автоматик. Тоест, виждам как power, т.е. не оборотите, по-скоро power метъра, се качва почти до 100%, след което се случва едно превключване и пада, и това се повтаря няколко пъти, докато ускорявате. Тоест, нямате това класическо виене на CVT, което закачани обороти и скоростта продължава да расте с постоянни обороти и двигателят вие. Което също ми харесва. Като цяло тази система, четвърта генерация на хибридната Honda, е доста по-финна от преди. Интересен факт за плагин хибрида е педала на газта, там е по-различен. Ходът му, когато сте в EV режим, ходът му е линеен, прогресивен до някъде и след това следва едно пракче. Тоест, до там може да карате само на ток. Ако натиснете малко по-силно, да преминете през този момент, вече тогава се включва двигателът с вътрешно горение. По този начин знаете докъде да давате газ, за да не включите бензинови двигател, което също е готино решение от страна на Honda. Видимост също силна страна на CR-V, защото има промени в ъглите на колонките, те са по-тънки, голямо предно стъкло, има промяна в позицията на огледалата страничните, изтегнени са малко по-назад и има и пространство между самото огледало и колонката, т.е. по-сигурно е като да не се загуби човек, куче велосипедист или не че велосипедистите не са хора, в тази сляпа зона. И също имате, като казах сляпа зона, система за следене на мъртвата зона още от това ниво на оборудване. Мъртва зона, която може още повече да я съживите с ето това бутонче от дясно. Натискате го и на централния дисплей се появява изображение от камерата, разположена в дясното огледало. Това се случва и когато предприемате маневра с ниска скорост надясно и до някаква степен ми напомня на система, която използват в Hyundai Kia. Само че там е в двете огледала и се прожектира на централния, т.е. на дисплея тук зад волана, а не на централния. Там изображението е малко по-качествено, но като че ли е по-малко като физически размер. Тук е по-голямо и ми идва по-логически да гледам към този дисплей, така че в някаква степен това е по-добрия вариант. Защо не са го направили в двете огледала, не съм убеден. И също имате и маркери, които ви позволяват да се ориентирате къде е сигурната зона, за да не засечете автомобил или някакъв обект. Така че тази система ми харесва. Включва се, както ви казах, автоматично или с това бутонче. И като казах системи за сигурност, те са обединени под общо название Honda Sensing 360 и японците казват, че това е първият им автомобил в Европа, който е толкова оборудван пълно с този набор от системи, кръстен по съответния начин. Назад видимост, сравнително добра бих казал, макар че не падат задните облегалки за главите и C колонките са дебели, т.е. през тях нямате видимост, но като цяло по отношение на ориентирането в пространство през стъклените площи на CR-V е добро. По-добра е шумоизолацията, не е перфектна, с магистрални скорости се чува до някаква степен асфалта и вятъра, но е по-комфортна колата от преди, осезаемо по-комфортна и също заради предните прозорци, които видяхте са ламинирани двойни с изолация в средата, шумоизолиращи, нещо, което не го пише никъде. И честно казано не очаквах да го видя още от стартовото ниво на оборудване. Маневреност 11,4 метра диаметър на завой, който не е много компактен, т.е. не е от най-маневрените в класа си, макар че аз вчера карах около 30 на 40 км в центъра на София и не съм изпитал някакви затруднения с габаритите и с позиционирането на колата в пространството. Окачването там също има подобрения, като има разлика в зависимост от това дали взимате eHEV или ePHEV, защото вторият, по-скъпият вариант, в смисъл би трябвало да е по-скъп, макар че в момента е по-евтин, може да бъде по-евтин, е с адаптивни амортисьори, които при режим спорт се втвърдяват и при по-динамично шофиране и обратното.
докато тук е пасивна система, макар че в официалните документи и по-скоро в официалните сигнали листа пише адаптивни спорт амортисьори, което не съм сигурен какво значи. В официалния прес-релиз на Honda пише, че са по-базовата версия с фреквенси, зависещи от честотата на неравностите характеристики на амортисьорите, т.е. клапанчетата вътре реагират дали са по-нагъсто или по-разредени неравностите. Това, което ви трябва да знаете е, че колата е по-комфортна от преди и за мен е доста комфортна. Достатъчно за такъв тип автомобил. От него очаквам да залага на това, а не на спорта, защото динамиката определено не е фокус при CR-V, никога не е бил, особено като имате и хибридна и плагин хибридна версия и вид CVT кутия. Като казах режими на каране, въпреки това имате Snow, Economy, Normal и Sport. При спорта има разлика, защото се изострят реакциите, най-вече на електрическата компонента, но според мен няма да се използва много този режим. Аз карах предимно тези 2 дни на най-икономичния режим. Колко икономичен ще ви кажа след малко. PHEV, т.е. плагин хибрида, има още един допълнителен режим, който е TOW, режим за тегляне. И тук стигаме до, може би, един от минусите на CR-V. Това е, че теглителната способност на модела не е сред силните му страни, защото там имате заключващ механизъм и може да теглите до 1500 кг, което не са много, а при не плагин хибридната версия, т.е. нашата, нормалния хибрид, са едва 750, така че ако възнамерявате да теглите тежки каравани или лодки, си заслужава да го имате предвид. Това нещо. Разход на гориво официално 5,9 литра за нормалния хибрид на предно предаване за тази кола и отивате на 6,6, ако беше all-wheel drive. Плагин хибрида на някои места пише 0,8 и 2,6. Тези две стойности. Говорим за комбиниран разход и говорим за стойности, когато батерията е пълна. Естествено, те са много трудно постижими, но това, което е важно да се отбележи, че поради спецификата на хибридното задвижване на Honda, когато плагин хибридната батерия се изхъби, плагин хибридната система на Honda не стават много по-неикономична. Тоест, обикновено плагин хибрида, когато му свърши батерията, берете негативните плодове, киселите на това, че всъщност колата е доста по-тежка и просто возите една батерия, но поради тази специфика на свързване на компонентите на хибридната система на Honda и възможността и двигателят да задвижва пряко и предните колела, или 4x4 системата, т.е. и 4-те, става една идея по-неикономична от нормалния хибрид, което е интересен факт и рядко се среща в общи линии. Като казах 4x4, системата е с истински кардан, не е с електромоторна задната ос, когато има такава. В нашия случай колко е разхода? Колата е на 25 564 км и от трип компютъра виждам, че за последните 147, които са от днес моите по време на снимки, не икономични, показва 7,4. Пътуване Б е за целия трип, т.е. за целия километраж на колата. Става въпрос за 8 на 100. 8 на 100, мисля, че е приличен разход, но нямам представа къде е каран автомобила. Може да е каран и повече извън градско или комбинирано. Предполагам, че може да падне и под 8, но така или иначе около 7 и нещо за подобен калибър кола. Мисля, че е добър резултат. Дали си заслужава плагин хибрида? Пак, както много пъти казвам, ако има къде да го зареждате в гараж, например, или с кабел от някъде, всеки ден, да, ако не, нормалният хибрид смятам, че може да ви бъде достатъчно икономичен. Спорт режим, няма лаунч контрол колата, газ. И на спорт задържа оборотите. Минах 100 км в час. На спорт, т.е. току-що разбрах, че колата не се държи като да симулира предавки.
а по-скоро като класическо CVT, което рядко най-вероятно ще го правите, особено лаунчове, надали ще ви се случи въобще. 9 секунди официално ускорение от 0 до 100 на нашата версия, която е най-бързата в тази дисциплина от цялата гама, която не е много голяма, както ви казах. 9,4, 9,5 е най-бавното ускорение. Максимална скорост 194 км в час. Реално от 0 до 100 се усеща малко по-бърза и съм гледал замервания, които наистина показват, че около секунда може да падне времето, но както ви казах, това не е фокус на автомобила, не е толкова важно. Абсолютно прилична е динамиката, особено като си минете на нормал, както би следвало да карате, или на еко. Вече скоростната кутия в кавички започва да симулира смяна на предавки, което е много по-приятно за каране. По отношение на масата не казах, около 1800 кг са и хевите, хевите, т.е. плагините с около 100 нещо килограма повече, което пак ме очудва, че не е чак толкова много предвид големината на батерията. Минуси, плюсове и заключения. Като минуси, ако на вас ви е важно, теглителната способност не е особено голяма, даже е сравнително малка. Това разположение на бутоните изисква свикване, особено за D. И също така нещо, което е важно, ако имате възможност да ползвате данъчен кредит, 7-те места, които отсъстват. CR-V не се предлага с 7 места, за разлика от някои от конкурентите. Това може да се обобщат генерално минусите, плюсовете. Всичко останало от подредбата на интериора, супер добрата позиция зад волана, която е по-висока. Самото кормилно управление споменах, че ми допада и е сравнително информативно, без да бъде остро, защото не е нужно за такава кола. Копчетата са навсякъде, където трябва и всичките технологии са интегрирани по такъв начин, че се използват лесно. Нещо, което винаги е било характерно за Honda и също такава точка за продан, selling point казано на английски, на CR-V. Т.е. CR-V продължава да бъде вярно на себе си. Може да бъде икономично, ако го карате така. И по отношение на цената, да, наистина се е дигнала, но се връщам обратно на това, което получавате за базовото ниво на оборудване. 97 990. Реално, какво бих препоръчал? Обикновено, освен че ви представям автомобили в топ нива, често избирам да ви препоръчам средното или най-високото ниво. Тук обаче аз лично не виждам липсите в тази стартова позиция да са сериозни и като нищо бих го препоръчал и него, защото оттам отивате на Advanced, подгрев на задните седалки, ако са ви важни, вентилация на предните седалки, това огледалце тук, мултивю системата с повечето камери, адаптивните къси дълги и head-up дисплей, това не го споменах, че идва от второто нагоре. Според мен може да се живее без тези неща и може да си ги спестите, особено пък Advanced Plus пакета, там вече идват още опции, които са по-бутикови, бих казал, като система за автоматично паркиране, още няколко парктроника отстрани за избягване на препятствия и в общи линии още едно-две неща, които не са толкова важни. Така че да, допада ли ми, честно казано не бях сигурен, че ще ми хареса, но в интерес на истината е много истинска и откровенна кола. Така че не слушайте, когато ви кажат, че е прекалено скъпа за това, което предлага. По-скоро, ако се оглеждате за практичен семейен автомобил, отидете в Honda и тествайте колата. Така най-много ще разберете най-истински дали е за вас или не. Пък и ще разберете на каква цена ще ви дадат, защото често не е такава, каквато пише в някои PDF-и. Благодаря ви, че гледахте. Ако не сте се абонирали за канала, се абонирайте и също така, освен видеята ни, ви съветвам, ако се интересувате от автомобили, не само от коли, What? Bro, what are you talking about, man? Да влизате в сайта ни Dizzy Riders.bg, защото ежедневно качваме любопитни материали, включително за самолети, лодки, потънали кораби от време на време, паднали самолети от време на време, но като цяло подбираме любопитни новини, които са информативни и написани по специфичен за нас начин. Facebook и Instagram. Това е за сега от мен, нас. Чао!